Кой ще пищи като момиченце под душа? Аз ще пища като момиченце под душа. Ми се спи. Без оплаквания става и го правим. Final boss is here. 35 км, бейби. Трябва повече. Най-голият човек в Южен идва. Пазете се. 5 градуса. Почваме. Май съм объркала сезона. 7. Първо гелче. 16 км. Чувствам се супер. Гел номер 2. Вече от 2 часа бягам. Време е за трето гелче. Все още се чувствам прекрасно. 30 км почна да става леко неприятно. Тук пръвна дъска и ме хвана. Много съм горда за себе си. По-добре не можеше да стане. Геловете направиха разликата. Нито един момент не съм усетила отпадналост. Пихте си геловете. Аре сега да ходим да закусим. Кой ще пищи като момиченце под душа? Аз ще пища като момиченце под душа. Това беше съвсем неволно и наистина много боли. Страхотна рана съм си направила с тази жилетка. Победихме го. Финалният бос е сразен.